Живеем в интересни времена. В един динамично развиващ се свят с много възможности, но и с много предизвикателства, към които трябва бързо да се адаптираме. В тази надпревара имаме нужда от сигурност, защита и стабилен партньор, за който да се хванем, ако се наложи. От някой с опит и знания, на когото можем да се доверим. От 25 години този партньор за вас е Граве България, застрахователна компания, на която са се доверили хиляди хора в страната. Граве притежава стабилни основи, традиции и опит като част от Граве Груп, австрийски концерн с близо 200 годишна история. 25 години Граве България постига забележителни успехи, защото с отговорност гарантира на клиентите си надежност и финансова сигурност. Но преди всичко, ключът към успеха на компанията са отдаденият екип от служители и бизнес партньори. – 25 години Граве в България. Застраховането на ваша страна.